Здравейте и добре дошли в каналът на Маскулино. Днес ще ви разкажем за пресата ни за брада. Как да я използвате и защо ви трябва. Пресата е специален уред, който помага за изглаждането и подравняването на брадата. Тя е снабдена с керамична плочка, също така и с степени, които регулират нейната топлина. Сега ще ви кажа за 3 от предимствата на пресата за брада. Причина номер 1. Улеснява оформянето на брадата, правейки я по-мека и по-гладка. Причина номер 2. Премахва заплитащите се косми и прави брадата да изглежда по-гладка и по-плътна. Причина номер 3. Спестява време и усилия, особено ако имате по-дълга брада и ви е трудно да я разрежете. Сега ще ви покажем как да използвате пресата за брада. Уверете се, че брадата ви е чиста и суха преди използване на пресата. Включете пресата и настройте желаната температура. Изчакайте да загрее. Достигане на желаната температура за пресата обикновено отнема около 3-4 минути. Разделете брадата на секции, за да улесните процеса на изправяне. Поставете пресата в корените на брадата и плавно преместете надолу към върховете, като не задържите прекалено дълго на едно място. Повторете процеса за всички секции на брадата. Това беше всичко, което трябва да знаете за пресата ни за брада. Последвайте ни за още съвети. Ако искате да разгледате нашата пълна гама продукти, посетете ни на masculino.com.